И здравейте, ютубъри! Днес играем... Днес играем с Максим, ето го, и Крибеги. Какво става, хора? На PvP. И сега да скачаме на уния, бързо. Чакай, Кит PvP да се взема. Аз взел хек. Аз взех Кит PvP, чакайте ма. Аз май убих хайранка. Аз си взел хека и изпих пошенките. Аз скачам, аз съм долу. Фак. Видях те. Бъгна. И аз съм долу. Брат, дупката май е по-различна от днеска. Някаква даймъндка с... Крипър, тук има някакви даймъндски. Има даймъндски. Помагам. Моята даймъндска ще умре. Аре да ги точи. Брат, те ме точат. Той не ма... Брат, мен ме бие някакъв... Махиме, що ме уби? Не се искам. Да, умирам. Аз вземам Кит, не убие. Убих го. Пази ме. Аз вземам майбърските. Бягай, взехме това. Къде сте? Човек, с Diamond Set сме и 5 лега. Аз взех 5 лега и почти фулка, даже е фулка. Килнах един. Даймъндка има. Всеки път те да ги бием, Килнах даймъндка. Видях. Чакай, брат, аз стигам до хубавото да си вземам почнки. Хелп, някой да ми хелпни, създам работа съм. Фул, бронята е много яка, бързо. Скачам. Че някакъв идва. Килнах го. Давай. Пази ма. Пазиш ли ма? Аз съм в комбат. Трябва да ме пазиш, никой да не ме удря. Дай му Ендър Перла да се телепортне бързо. Нямам. Дах ти. Коме, махиме, 0, 3, 10. В комбат съм. Ти ма пази. Вече не си. Дома. Пак. В холма съм. Създама работи. Yes. Аз изгубих сет. Нищо. Че човек умря с сет. Прибираме се с 2. Все пак спасим. Моя сет е Protection 4, Umbrella 3, Fire Protection 4, Blast Protection 4, Protection 4 и Troll 3. Всичко има и някой Infinity. Брат, той е взел фулка. Сега идвам. Къде да остая? Положение в страница половина кеше ли научиш пазите на Исус? Че ги научим на Исус за една неделя и после ги търпи. Българска на Исус ли се учиш? Къде си няма сет? От хромето! Ама от половин, точно. Къде да оставя бронята? Къде да оставя фулката? Ето долу. Фулката? Ето. Ама няма да я взимаш. Добре, взимаме. Аз скачам на даймъндка. Бързо, елате хелпнете, скачам на даймъндка. Аз нямам сет. Аз взимам дъма сета. Моя. Бързо! Идвам. Край, умрях! Умирам! Спаун, идвам. Нали имам още? Аз ще си взема малко ендърпел. Аз вече съм долу. Сега ти имам дупката. Саши го тефон каунт. Някакъв с... тук в... Килък 2. Някакъв килък 2 даймъндка. Майко, брате, сега изкачам. 2 даймъндки. Тук има някаква даймъндка. Изяди си такова. Мене ще ме уби. Твой изяде, лек? Не, обикновена голдинка има уби. Къде слагате дама брони да взема? Пак това е. Това точно ме убия. Не, изял съм лек. Умри бе. Това е. Да ти покажа ли ти къде си? Точно ме убия. Аз тук сложих фулките. Умирам. Аз имам... Аз съм с фулка. Ти моята фулка ли вземе? Брат, то беше хак каунти. Той аз съм. На който съм взел фулката сорка обаче. Той на мене ми трябва.
сега виж аз с какво съм. Човек, аз съм по-добър от тебе на PvP, да знаеш, Зорка. Добре. Тук има меч, ще го взема. Пошенки някъде? Ела. Чакай, тук има. Не. Не. Ето, намерих. 2. Аз трябва да се взема след. Айде, аз идвам на спална. Чакай да скочим двамата, чули? Да, спалн. Така. Къде си? Максим. Долу ли си? Някъде, той аз не знам къде съм чувствал. Аре. Не съм скочил, да знаете. Чакай ни. Аз сърбам в момента. Аз не те виждам, обаче къде. Аре, идвайте да скачаме. Аз съм на спална. Аре, ела точно пред дупката, елате пред дупката. Ето Максим. Ето пред тебе съм. За тебе по-скоро. Сега идвам аз. Да ни няма няколко часа. Чакай, остави ми, бе! Аре да скачаме, бе, хора! Айде, чакам го. Ко ма би, бе? Зомби ли ма би, бе? Скапано зомби. Айде, аз скачам. Аз скачам. И той и аз има ли някакъв? Той съм аз. Не, той някаква сендер перлия килна. Той съм аз, има би. Къде си сендер перли, бе? От хомето. Хора, мене трябва много да ме пазите, нали се усещате? Защо? Крипъра скочи. Видях, той съм аз, нема би. Крипърче. Нема би. Виж, Крипър, имаш 2 минути да му споделиш за Хозуни. За Бега ми за това. Дръж поне стой до мен, защото ако съм битка и умра, ми вземеш айто. Ела тук. Аз идвам. Как се качихте тук? Остави на мене, Джино е! Той съм аз, нема би, дето идвам. Трябва да знаете, че Той съм аз. Хора, стойте до мен, защото ако ме памна, че съм мъка. Добре, мамо, изчакай една секунда. Даймъндка. Стой тук, бе, Крипъре! Спокой, брат, аз съм. Сега ще баннат. Какво толкова? Свикна се. То не боли, нали? То не боли. Нека те будат с нож. Вижте каква дупка намерих. То не е дупка. Да, нещо. Нали съм в битка? Май да. Ще излезе, че си изтига ходовително бързо. Ама те ще фанат. Как ще го хванат? Мене защо не са ме хващали? Сега ще, ако извади късмет, че е готино, нали? Добре, давай, бързо. Знаете какво е тъпото, че трябва да се тига хозуните от 2 места? Аз мога да го пратя после. Някакъв! Спокойно, аз съм си го изтегал на едно място и мога винаги да си го слагам. Не ми е за хозуито. Не искам да ме бранят цигла, защото е много готин. И аз. Вижте, двамата ги килнах на един удар с дъма меча. Човек, аз ги убивам всичките на един хит. Ти къде си? Аз бе! Помиярчик муски. Влезнах без хака. Аз идвам долу. Идвам аз. Алекс те бие. Кой? Алекс, аз го бих. Пак ли някакъв маби? Никой няма долу в дупката. Ладно, може да измъкна. Здрасти. Здрасти.